Здравейте, машинки! От много време не се бяхме виждали, но подновяваме тренировките с настъпването на есента. Ще се виждаме всяка сутрин, ще тренираме леко, нежно и приятно, както го правим обикновено. Така, има нещо ново тук до мен, за което ще ви загатвам на всяка една от тренировките. Искам да ви кажа, че за тренировките, които провеждаме и като цяло за всеки един от спортистите е много важно възстановяването. Аз лично напоследък възстановявам с продуктите на Радулов, от които съм супер доволен. Така че, ако имате желание, ако обичате новото, ви съветвам да ги пробвате. Но стига за това, време е да обърнем внимание на тренировката. Така, вземам си любимия уред, Bulgarian Bag. Ще направя няколко упражнения, които са част от упражненията, които се правят на световното първенство, което се провежда в Щатите с този уред. Просто ще ви загадна от упражненията, ще ви кажа повторенията, които трябва да правите и се надявам някой път да пробвате, за да видите какво е усещането след като направите една така грандиозна тренировка. Така, започвам с класическите въртения на торбата, като ще направя 10 въртения наляво и 10 въртения надясно след малко. 8, 9, 10, сменям посоката, отново 10, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Така, това беше първото упражнение от комплекса. Директно продължавам към второто, за да не ви губя времето с приказки, а да ви го изгубя с тренировка. Така, второто упражнение е следното. Надявам се да не опра тавана, но и да го опра, няма да ме е за първи път. Така, торбата минава между краката и обръщам хубаво и високо зад вратлето. Айде, започваме 10 повторения. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Така, второто упражнение беше това. Сега ще направя третото. Накрая на тренировката ще ви споделя и бройките, които трябва да направите, за да влезете в норматива за световното първенство. Така, следващото упражнение. Торбата вече е между краката и е легнала. Ще застана леко така в страни. Имам си хубава мотивация, на която да обърна внимание, естествено. Никога в присъствието на хубава дама до вас не обръщайте гръб. Супер! Айде, почваме! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Така, поредното, но не последното. Продължавам напред с следващото упражнение, което е клек с вдигане горе. Идеалната височина съм. Тази зала е правена определено за мен. Почваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Така. Само по 10 повторения правя. Определено почнах да чувствам умора. Да си представите, когато направим целият комплекс с всичките повторения. Така, последно упражнение, въртение, малко по-сложно, към което ще добавим един клек. Така, правя един оборот на торбата с завъртане и я качвам тук на рамото, правя клек и завъртам на другата страна. 1, 2, 3, 4, 5, още малко, 6, 7, 8, за малко да изтърва, 9 или 8 и последно, хайде. Така, достатъчно. Това го правим всеки път. Накрая на тренировката от любов. Така, първият комплекс трябва да направим машинки 210 въртения за 6 минути. Второто упражнение правим 110 повторения
за 5 минути. Третото упражнение правим 70 повторения за 4 минути. Следващото упражнение, сигурен съм, че дори ги забравихте, вече имаме 3 минутки и 60 повторения. И последното, най-краткото, рамените, трябва да направим 30 повторения, за да влезем в норматива за световното първенство. Задъхах се, но пък мога и още. И то защо? Защото възстановявам правилно, естествено. Съветвам ви вие да го правите. Готин ден и до утре сутрин в нашия спектакъл. Чао!